че ли така не играхме както другите мачове. Може би имаше и умора. Вкарахме и 5 човека нови, да, така, да освежим отбора, но явно така умората си се казва и думата, но една добра точка и продължаваме напред. Готвим се от тук нататък за четвъртък. Най-важното е за пореден път трябва да възстановим футболисти, защото в тях имаше умор и то се лечеше. Сигурност обаче е имало и мисъл за матч срещу Гарт в футболистите. Ами сигурно. Мисълта, ние им казахме, че трябва първо да мислим за Ловеч, но пак казвам, добре, че не загубихме една точка, с една точка продължаваме напред. Може би този път наистина не играхме така, както ние искахме, но има и такива мачове, но важното е, че не загубихме. Господин Александров, на какво се дължи липсата на голове положение за нашия гол? За пръв път от началото на сезона. Ами, може би това, че вкарахме петима нови в състава, може би идеята на някои от тях им бяга очи за футбол, който практикуваме, но във времето и това ще се подобри, така че пак казвам, Ловеч са добър, стоят на отбора и радващо, че ги загубихме. Продължаваме, пак казвам, да работим и напред, и най-важното е да възстановим играчите за четвъртък. Сега там... има този матч със Штутгарт, може ли да ги отстрани? Дай Боже! Не отиваме да се предаваме, отиваме да, ако може да ги отстраним. Няма какво да губим, само може да спечелим.